Община Видин работи върху проект за изцяло нова визия на Крайдунавския парк. Идеята на местната власт е той да запази цялостния си облик, но парковата мебел и осветление да бъдат подменени. Това заяви в предаването «Пресечна точка» по телевизия Видин заместник-кметът Светослав Скорчев. Усилията на общинското ръководство са били насочени и към спиране на финансовите течове към външни фирми. Най-важното, което успяхме да постигнем, и мога да кажа, че ръководството се гордее с това, е, че успяхме да създадем едно предприятие, което функционира на 100% и е изцяло под ръководството на община Видин и изпълнява всички желания в кавички на нашите съграждани. Къде е по-бавно, къде е по-бързо, това знаете, че зависим от човешки ресурс, тъй като хората виждат, че общината се отзовава на техните жалби и молби. Това предприятие, чистота, озеленяване и благоустройство, държи по чапка си над 200 служители, които са в сферата на строителството, сферата на озеленяването, сферата на косенето, сферата на кастрането. На чистотата. На чистотата също, да. Така че няма по-хубаво това общината да притежава собствено такова предприятие. През изминалите 4 години общинското ръководство е работило активно с цел подобряване условията на живот на нашите съграждани. Подобрени са и парковите зони за отдих в града, като в Крайдунавския парк е изградена и поливна система. От крепостта Баба Вида до художествената галерия Никола Петров. Променена визия ще има и в пространството от речна гара до Колодрума. Също ще бъдат предвидени много дейности, ремонтиране на зелените площи, изграждане на баскетболно игрище, ново осветление, нова паркова мебел. Като цяло визуално ще бъде променена и тази част. Опитваме се да я възродим и да я превърнем в едно привлекателно място за нашите съграждани. Както вече виждате, сме започнали тази част, от която вие споменахте, е асфалтирана към момента, от преди около 2-3 седмици. Виждаме повече вече колездачи. Отделно бяха монтирани пейки и маси в тази зона. Също виждаме повече посетители, което е добре. Всяка една придобивка предизвиква интерес и създава уют. Към момента общината реализира дейности по няколко проекта по оперативна програма «Региони в растеж». Те трябва да бъдат завършени до края на календарната година. Това са санирането на многофамилните жилищни сгради. Това са 13 блока в град Видин. Това са 37 броя социални жилища, които са в квартал Христо Ботев, знаете. Те са за 107 потребителя. Те са въведени в експлоатация вече. Чакат настаняване на обитателите. Другия проект, който в момента се изпълнява, това е пешеходната зона, четвъртият етап е пешеходна зона. В обхвата от младежкия дом до спортната зала. Фирмата се движи в срокове, надяваме се там също да нямаме забавяне. И последният проект, който се изпълнява, това е административната сграда на община Видин, където също вървим в доста добре в сроковете. Що се отнася до облагородяване на спортните съоръжения, общината също постига значими успехи. Доказателство за това е атлетическата писта до стадион Георги Бенковски, която е с изцяло нова променена визия. Тя беше ремонтирана, енергийно ремонтирана, беше направена изолация отвън, беше сменена настилката на коридорите на пистата, където спортистите бягат. И беше подменено цялостното осветление. Стойността на този проект беше 700 000 лева, осигурени от Министерството на спорта. Светослав Скорчев допълва, че през изминалите години не е имало разделение в средствата, предвидени за населените места от общината. Приоритетно беше това за доктор Ценков. Всички населени места да получават по-равно, в зависимост от големината на населеното място и броя на жителите. Абсолютно през 4-те години всеки един кмет е получавал по-равно
като всички останали по размер населени места. И се стараехме на всички техни желания да се опитам да отговорим. Общинското ръководство може да се похвали и с още спечелени проекти, един от които е за изграждането на физкултурен салон в училище Иван Вазов на стойност 1,5 млн. лева. Община Видин има разработени, подадени и редица други проекти, чиято обща стойност надхвърля 70 млн. лева, каза още Светослав Скорчев.